Привет от мен! В това поредно видео за HTML ще покажа как в езика HTML можем да вмъкнем снимки, след което как да добавим тези снимки от външен източник, от някой уебсайт, как да ги добавим в HTML файла, ако те са разположени на нашия настолен компютър или в папка на нашия сервер, и как можем да ги уразмеряваме. А в края на видеото ще направим снимките и линкове, като на тези снимки ще може да се кликва и те ще водят към определен URL адрес. За целта си отварям редактора и започвам да пиша тага за снимките, който изглежда по този начин. IMG е тага за снимките. SRC, SRC е източника на снимката, мястото, където снимката е разположена. Е равно на двойни кавички и затваряме. По този начин изглежда тага. Той няма затварящ таг, просто се пише така. И сега, след като отворя нашата страничка и след като съм записал файла, като обновя, виждам, че тук нищо не се появява, защото не съм въвел картинка. За целта влизам, например, в vlasbg.com, кликвам десен бутон на някоя картинка, копирам си нейния адрес, като кликвам на бутона на опцията Copy Image Address, връщам се отново на редактора и в двете кавички въвеждам този адрес, записвам го, връщам се отново на HTML документа, обновявам го и тук мога да видя, че картинката вече е добавена направо от уебсайта. От този уебсайт, като ние можем да добавим картинки от всеки уебсайт, да вземем за пример webseller.com, като вляза вътре и си намеря някоя картинка, ето например тази картинка, и си копирам нейния адрес, връщайки се на кода. Мога просто да изпиша отново IMG, SRC е равно на адреса, след което затварям тага, записвам, връщам се отново на нашата страничка, обновявам и картинката ни се показва. Сега може би за учудване, защо двете картинки не застават една до друга, не застават една под друга, а една до друга. И това се дължи на обстоятелството, че в HTML между елементите, макар те в самия редактор да са разположени един под друг, това не значи нищо за HTML, то работи на принципа на командите. И ако нямаме команда, с която поставяме разстояние между два елемента, това разстояние няма да се появи. За целта си въвеждам тук няколко празни реда, записвам, връщам се отново, обновявам и нищо не се случва. Защото аз, макар да съм сложил разстояние в самия редактор, тук няма команди. И HTML това разстояние го пренебрегва. И ако искам да сложа разстояние, мога да си сложа един параграф. Един таг за параграф, отварям тага, затварям го, записвам. И сега като обновя, тази снимка на тази дама с буквите ще застане под снимката на сградата, както и става. Следващото нещо, което ще покажа, е как да уразмеряваме снимките, да им променяме широчина и височина. Ще направя това на втората снимка, като промяната на широчината става с въвеждането на тага width е равно на двойни кавички и някаква желана широчина, например 500 пиксела. Записвам, връщам се на картинката, обновявам и широчината на картинката се промени заедно с нейната височина. Обаче ако искам височината да бъде някаква друга, връщам се отново на тага и след IMG въвеждам разстояние, въвеждам height е равно на двойни кавички, height е тага за височина и тук въвеждам някаква желана височина, например 150 пиксела, записвам, обновявам и вече нашият елемент е с височина 150 пиксела и широчина 500 пиксела. Мога да направя широчината 800 пиксела, просто за примера.
Мога да си правя абсолютно всякакви корекции, като това мога да направя и на двете снимки, но оставям корекциите по първата снимка за височината и широчината за упражнение след края на видеото. За да добавим текста, който да бъде четяем за трасачките на самата снимка, текст, който описва самата снимка, можем да направим следното нещо. Пишем след IMG отново разстояние, тага out е равно на двойни кавички и тук пишем някакво описание на самата картинка, например снимка на женско лице, записвам, обновявам и в момента в моя тук не ми се появява нищо като посочена картинката. Обаче това описание има значение за трасачката, защото ако отидем в Google, например в Google снимки и напишем снимки на женско лице, на нас ни се появяват именно снимки, които имат такова описание. Ако тук не бяхме въвели снимка на женско лице, дори нашата снимка да е на женско лице, просто търсачката няма с какво да асоциира тази снимка. И последното нещо, което искам да покажа, последното различно нещо е как да добавим линк на тази снимка, как да направим така, че когато кликнем на тази снимка, на втората в случая, тя да ни отведе до някакъв URL адрес на уебсайт. Това става чрез въвеждане на тага Ahref, ето го горе, като го пишем преди самата снимка, може и малко над нея, Ahref, отваряме тага за линк, е равно на, да кажем, http www.google.bg, след което отивам под снимката и затварям тага А. И сега да разгледаме структурата. На ред 39 се появява таг, който казва всичко от тук надолу, върху всичко след 39 ред надолу ще има линк, който ще води към google.bg. В случая на следващия ред имаме картинка. Следователно на тази картинка автоматично се прилага линка. На 41 ред имаме тага за приключване на линка, за завършване на линка, който казва линковете спират до тук. И от тук надолу този линк вече няма да има сила. Сега се връщам отново на страничката, обновявам. На пръв поглед нищо не се е променило, обаче когато посоча на картинката, ни се появява ръчичка, която показва, че това е линк и когато кликна, ни се отваря в същата страничка google.bg. Ако се върна назад, мога пак да кликна да го пробвам. Пак се връщам. Обаче, ако искам страничката да ми се отвори ето по този начин, в отделно тапче, вместо просто се прехвърля към други уебсайти да загубим посетителя, можем да въведем в кода на линка следния таг, target е равно на двойни кавички. Target от английски език се превежда мишена цел. И каква ще бъде нашата мишена? Тя ще бъде нов празен прозорец. Това е тагът, който пишем тук. С други думи, отново обхождам кода. От 39 ред започва линка. Ето го, той започва с тага А. С тага Target казваме, че линка ще се отваря в ново тапче. Таргет е равно на кавички долна черта бланк. С тага href посочваме линка, към който ще води. Посочваме линка към желания уебсайт. На следващия 40 ред имаме картинка. Обаче, понеже тага А все още е отворен, ние не сме го затворили, ние го затваряме на следващия ред, този линк ни се прилага към снимката. И самата снимка става линк. Отделно на самата снимка с тага out имаме описание на снимката, имаме височина, широчина,
и адрес към самата снимка. И последното нещо, което искам да покажа, е свързано с адреса. За целта ще си напиша един нов параграф. Празен параграф, за да не се появи разстояние. И ще си въведа отново тага за снимка. Има г, с ръка, другите неща сега няма да ги попълвам. Е равно. Това нещо ще остане така. С ръка е местоположението на снимката, нашия източник на снимката. Обаче сега вместо да въвеждаме някакъв уебсайт, ние ще добавим снимката от папка. Как можем да направим това? За целта първо си дърпаме някаква снимка. Снимка едно ще я кръстя тази снимчица при дърпането. Отивам на свалените файлове и си премествам снимката в папката, където се намира моя HTML файл. След което виждам, че моят HTML файл и моята снимка се намират на едно и също място. Остава да въведа само името на снимката, което е снимка 1 и нейния формат, който е JPEG. С други думи, трябва да въведа снимка 1.jpg. Връщам се отново на кода и тук се пише между скобичките снимка 1.jpg. Записвам, връщам се на браузера, обновявам и снимката ми се появява. Това е, което исках да покажа в това видео. Благодаря за отделеното време и се надявам то да е така, да е много, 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 много полезно. Чао, чао, до нови видео срещи!